Здравейте хора и добре дошли в едно видео на Brawl Stars. В момента завесвам моя приятел Оги. Откраднах му канала, което не знам защо. Обаче той в момента е до мен и игра Fortnite. И сега няма да му играем на Pro аккаунта, ще видим на кой ще играем. Например... играм на Пача аккаунта. И не знам на кого ще играем. Аз не съм от добрите на Brawl Stars. Просто и го играя, защото се кефа. Но от отдавна не съм играл, така че ще ми извинявате ако съм слаб. Но ще играем това с кой да играем, защото аз повечето герои от този, който от ги нямам. Обаче този скин е готин. Не, чакайте ми. Я да видим какви други скинчета има. Лично не си сложи черния брок, бе. Давай, слагай. Ще играем с брок. Просто ми кефи скинчето. Между другото, той не знае какво прави. Така че да, аз съм до него и ще го гледам. Горе-долу от време на време ще го гледам. И да, и се наслаждавайте колко е слаб. Аз сега нека Калян да започне да играе. Аз няма да говоря и нещо такова. Само от време на време ще му помагам с нещо. Не в играта, ако иска нещо да направи. А ти защо просто не се снимаш как играеш Fortnite? Защото няма да бъде детно, не как да играе. Добре, аз да започвам да умрях. Умрях. Аз умрях. Добре, аз с Брок по принцип не съм силен, обаче аз с пък никой не съм силен, така че мисля, че трябваше да избера Франк. О, бих един! О, мага! Чакайте това. О, ние ми вкарахме. Так му щях да убия един. Май е така. Нали знаеш, че си 5-5. Да, знам. Добре. Не, нека в тапанара. О! О, мага! Няма да псувам, бе. Ти нормален ли си? Буквално... Не! Не! Щях да им вкарам! Yes! Бихме! Буквално Бони... тука беше топката. Беше тука. И не вкара. Май аз я убих. Не знам, не съм сигурен. И аз няма да игра, другите не искат да играят с мен, явно съм слабичка. Разбира се, рея звездичка. Да, бе, умиш, че си слаб. Сега какъв скин? Играй, сега ще позволявам. Защо да попитам, има някакви звездички като в Спонж Боб. Какви скинчета имаш? И колко блинка имаш? Не знам, ама не ги харчи. Не, нямаш много. Нищо де. Ама... Не за примото, за този розовия драк. Защото ми скеф. Както и да е, в момента Шели, аз не съм силен. В момента ти на мен не ми говори, играй си там, говори на хората, каквото искаш. Това сега, за сега е твоя акаунт. Ще играем съвсем. Я да видим. В момента само да кажа, че и аз съм много слаб на Fortnite и в момента ме стреля един бот, който не може да ме оцели. Ти имаш две пистолетчета и някаква аптечница. Не го коментирай колко съм слаб. Моля те. Ти що коментираш колко съм слаб, бе, а? Абе, Я ще коментирам. И аз сега. Ръсен. Я ти да видиш. Ще играеме с Грей. Защо? Не знам. Това не е Грей, бе. Кой е той? Чакай. Гейл. Гейл. Добре. Не, Хай, Гейл.
Гейо е това. Да си играем с Гейо. И в момента гледаме шоуто на Патрик. Защо спря шоуто на Патрик? То само ти го гледаш. Аз като цяло не го гледам, ама как ти да е. Но то там нещо да ми бучи. Аз ти буча заедно с моята количка, която в момента Чудно я карам. вкарахме. И аз умрях на втората секунда. Чудесно, чудесно. Имаш ли Дуная лола? Да, да, Аз знам. съм много добър с нея. О, така ли? А Мелоди имаш ли я? Тя е много добра на Блоупол. И аз сега тук да видим има ли някакви тъпанари, дето ще убием. Или аз ще умра. Да, умрях. А защо съм слаб? Защото не играеш играта. Добре бихме. Добре, явно целият ти отбор ти кери играта, нали? Аз съм слаб, какво искаш? Това ми е работата на мене. Аз да гледам и те да ми вършат Между работа. другото, ти в момента сигурно говори само на мене, ама на хората абсолютно нищо не си казва сигурно от 5 минути. Как не се ми говори, бе? Аз до сега им говорих. Чакайте сега. Досега им плампа. Имаме 80 кредита за амба. Само не май какво говориш, защото не ми се занимава да цензурирам, нали? Ти нямаш франк. Защо нямаш франк? На този акаунт го мялам какво искаш. Как нямаш франк? Чакай, той не е твой. Добре, връщам си думи. Връщам се думи. Чакай сега, с кой да играм? Ще изгрем от Бери. Ама долу на тази карта не е добър. Смени картата. Гром! Вау, добре, браво. Аз съм много слаб с него. Аз го нямам дори. Ще играем с Гъс. Защо? Просто ми изглежда яко. Но това яко балонче, виж го колко е яко. Не мога. Добре, не дей. Това пата много ме кефи. Да. Защо не си вземеш патето? Той струва колкото Гъс. Патето. Мале, верно. Майко, това не го бях. Да, помежду другото не го бях забелязвал. Добре, явно няма да играем с Гъс. Ще играем на Соло Шоудаун с Гъс. Нищо няма да стане и защо не може да си пусна Патрик в звездата? А защо не намирам помпа? Fortnite те чу. Какво? Fortnite те чу, това е помпа. Добре, само че дано да не се чуват звуците от играта. Да не ми Не се чуват ме. Боже, аз седа и те гледам тебе, а не играй. Мале хора, аз съм много слаб. С всичко. Мисля, ако... Моля те, не ме гледай, а играй, за да имам нещо за видеото. Да кача. Защото много отдавна не съм качвал. Ако ми дадете да играя на Fortnite и умрях. Ако ми дадете да играя на Fortnite, може би съм добър. Обаче Гъс ми харесва като е щастлив. Той не е щастлив. Чакай сега. Аз не мога да повярвам ти колко... Добре, играеш ли въобще, защото аз... Това е добро, вземи. Знам. Така, за кой? Значи тази мишка много ме кефи, обаче Не те кефи съвсем. не знам. Готина е. Аз съм убил само един човек. Чудесно. Найс. Това е най-доброто. Аз във Fortnite нямам нито един скин, защото мама не иска да ми такова. Бе, баба, какво тръка от татък? Ами де да знам, ама да Барле, по същество. иху! Барле! Махай се от тук. Говори за играта, не Искам за... да... Говори за играта. Добре, сега ще се пробваме да убиеме Нани. Ма убих Нани с Гъс. Сега да вземем и това. Моля те... Гледай, какво намери? И сега. Най-добрата помпа е. Аз тук се съм убил. Добре, не съм. Може би ще ме очаквате в някое друго видео, обаче 100%. ще ми извинявате на моята слабост.
Просто аз не съм добър на Brawl Stars. Не ми е много играна игра. Повече играя Fortnite. Значи аз всеки ден я играя тази игра. Защо всички, които познавам, играят цял ден в Fortnite и нищо друго не правят? В смисъл, поне един път отварят. Защото ти цял ден играеш Brawl Stars. И аз бих. Ура! И печелих на бача акаунта ти 10 купи. Браво, Боян ще бъде доволен. Сигурно. Няма да бъде доволен, ако му загуба 10 купи. Не. Спокойно, аз ще му ги избия. Аз и без това правя. О, 10. Имаме цели 10 джи. Абе, той някакъв ме стреляш. А, не, чакай, той не стреля. Браво, Биго. Сега с кой друг да играт? Значи... Виждали ли сте помпа с снайпер? Да, виждали се стопка. Хора, пишете долу в коментарите дали сте виждали в... Добре, тя са 4 тук. Дали сте виждали в Fortnite помпа с снайпер. И ти току-що умря. Ще издивея. Ми дивей, никой не ти пречи. Сега дали да поканим некой си? То не ми дава. Що не ти дава да кана никой? Защото си на Soul Showdown. Добре, ще стане на дуло сега. Ето. Сега да си търсим... Какво пише тук, бе? О, не, може и видеото да спре. Хора, ако не виждате... Едва ли е спрял. Добре, айде давай. Там прави каквото ще си правиш. Connect и Stall. Reload. Защо? Ето хора, защо. Може да продължим видеото С... Не. Добре. До след малко, ако успеем... Ако успеем да оправим проблема, поради незнайни причини, аз не мога. Може после... Хора, искате ли Оли да играе в Fortnite? Пишете в коментарите. Искате ли да го снимам как играе в Fortnite? Не дай. Добре, сега пак ли ще ми се изключи? Пишете... Абе, аз знам защо, бе. Що? Защото Боян влиза в акаунта си. Чакай, бързо трябва да се махам. Бързо. Бързо. Не. Ау! Не, аз съм бързо. Давай. Цъкни който искаш. Не, цъкни ме пак. Пача. Добре, аз си игра на Fortnite. Само цъкни някой друг. Давай, бързо. О, браво. Чакай, добре. Сега дай да пробваме дали тук ще става така. Не става. Добре. Ето, знаех си. 100% няма да игра с Лол, ще игра с Отис. Добре, с Отис ти позволявам. Аз съм добър с Отис. Май. Ще играем на... Ти някога имал ли си го въобще? Аз го имам. Браво. Стар лършин. О, колко много искам да игра с Най. Не! Аз съм Стю ще изберем. На Шери ще изберем. Дали е Опримо? Да, Опримо ще изберем. Той ти е на 23 ранг, няма да ти. Не, ще избера някой, който ти е на най-нисък ранг. Аз някой продължава да ме стреля и много ме дразни. Добре, сега. Кой ти е на най-нисък крак? Тебе всички са ти на... ето. Ще играем с Ханк. Той е най-слабия герой според този. Защо не знам? Просто е слаб. Той е най-слабия герой, няма какво. Смисъл? Теди, тук има сега една реклама на Теди. Не са ни платили да рекламираме. Маля, ако ми бяха платили да рекламирам, ще да съм много доволен. Аз ще хейта Теди, защото има добавена захар. Това е факт. Роса ще ме убие. Уби ме. Май трябваше Роса да игра. Не, аз сега съм с Ханк ли. Ако успея да убия Роса с Ханк, не знам, аз съм букнал. Аз пък ако успея да си намеря едно кадърно оръжие, защото имам само едно оръжие. Не, пак ме уби. Добре, с Стю ще се постарая малко.
Не, чакай, на кой акаунт играеш с Стю? Не знам на кой ранг. На лан? Не. На лан ли играеш? Не на уния лан ли е какъв. Добре. Не, пак ме уби. Не искам. Защо бе? Защо? Аз... Не искам да те виждам, разбираш ли? Аз съм Не искам да най-слабия играч на... Знаеш ли дали ще се връщаме до вечер? Оф, баба, остави ме, сега снимам видео. Добре, сега хора, с кой да избера? Ще избера... Аз не мога да повярвам. Това се чуда дали да го изрежа, ама айде няма в кръга на шегата. Дали да играя с Чарли? Не ди. Чарли ти е на първи ранг, йоу. Ще играя с Чарли. Ще играя с Чарли. Ама Стю на кой ти е? На Стю на 15. Да няма слабенко. О, защо имаш толкова много на 12 ранг? Аз не... Чакай, то на 12 ранг може да играе с тях. С Скрол може ли да играе? Не. Скрот абсурд. Скрол бе, не Сколт. Даде, добре е кул. А с Куити? Да, може. Ей! Дойти е на 16 ранг. Ама аз не играя с него. Не на този акаунт. Еми добре хора, това са героите. Аз тук трепам двама, които не могат да ме оцелят. Мале. Не, боже, боже, мили, боже, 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 тези са слабаци. Сега ще играем с Чарли. С Чарли аз никога не съм играл. Добре, че ми е на кой ранг ми е? Нямаш ранг, тя ти е на първи ранг. What? Тоя Брок ме уби за една секунда. Добре, сега ще се постараем. Абе, ти кога почна играта, кога те убиха? Ще се постараем, хора. Ама той пак ще ме убие, защото аз съм най-слабият човек на света. Йоу! Не, йоу, ела, йоу! Искам да те убия, бе, тапак! Хубаво. Извинете ме. Извинете. Сега ще играем с Куик. С Куик съм слаб отново. А ти с кой герой си слаб също? С Защото всички. то няма някой герой, с който да си силен. Има... Опа, мганам ставам. Аз тук не виждам помпа. Помпис. А! Помпа. Майко Опа. Мале с Куик мога да имам някакъв шанс. Ама не, няма как. Буквално аз с Куики не съм играл никога. С кой не си играл никога. Да, с Куики, не с Куик. Аз му... Същото. Омага ще го уби! Омага! Убих го! Убих! Това си време проект кил. Да, убих Брок с Куики. Сега ще се опробвам да убия Колет. Моля те убия. Ще се пробвам. Колет! Колет! Тя Колет е гадна. Само ако не пищиш, ще бъдеш най-добре. Добре, няма да пища. Надявам се. Сега. Абе, ти не си тепа, бе. Не, Колет ще ме убие. Добре, значи сега ще съм с Колет. Защото тя ме уби. Не знам тук дали има колет. Ами дано не имаш. Ама тук мисля, че имам франк. Имаш, ама той тя на 20 ранг. Но нищо няма да играеш. Така, сега, къде ни е Колета? Имаш ли Колет? Може и да е. Колетка нямаш. Нямам. Не играй с франк. Значи, ще играем с Брок. На кой? Добре. Брок, очевидно. Ти е на 16-та на. Сега ще играем с най-тъпата му версия, въпреки че мен ме кефи, обаче ще ме извинявате, просто не знам защо ме кефи. Чакайте малко. Сега Чарли ще я заместиме с Франкенщайн. Ето тия коли. Както и да е. Франк, ти с Кит няма ми дадеш да играя. Не, абсолютно никакъв шанс. Карнал, Рапс, Можеш. Анджело. Анджело. Ще играя с Анджело. Ще играя с най-тъпите герои, които... Ще играя с Бери. Ще играя с Барли. Барли къде е? Имаш ли Барли? Имам. 100%. Да нямам Барли. Нямаш Барли, бе. Нямаш го. Да нямам Барли. Нямаш го. Ти нещо...
Ти нещо... Аз защото не го гледам. Хора, аз съм най-слабия играч на тази игра. Ще убия всички с един удар. О, боже ми. Ако ми харесвате скапаната комедия, пишете в коментарите. Само спри да говориш такива неща. Не можеш ли да кажеш просто... Просто ако ми харесвате комедията. Пишете в коментарите. И Лили отново ме уби. Добре. Защото Лили е добра, аз не съм. А с Бери съм още по-слаб. Чакай се. Лили путке. Моля те, никога не го повтаряй през твоя живот. Или поне да го снимаш ти. Защото звучи грешно. Но то Лили пут с уния работи, дето са завързали уния. Как му се викаш? Оу. Говори за играта, Оу. защото за нищо не те бива да й говори. Барли. О, маги, бара! Латика, китара, акордеон и кларинет, ранда. Лили, според вас силна ли е? Или е слаба? Не знам. Още една прунка. И я убих Лили. А аз останах само с Барли и колето 100% ще ме убие. Сега. Защо си избрал? Знаеш какво? Играй. Просто си играй, ако повече нищо не ми казвам. Аз сега ще направя така или така. Само ако имаш някакъв въпрос тогава. Защо съм толкова слаб на тази игра? Защото не играеш. О, убих я! Съм ми остава аш. А той аз ще е такъв отблизо, така че аз съм далеч, така че проблеми с аш няма да имам. Китара, акордеон и кларинет. Ла. Не, уби ме! Вау, аз вече открих компа. А почнах да устрои играта. Няма да ти споменавам, че на всеки един имал минус една купа, ама ще ме извиняваш. Добре, какво имаме безплатно в шопа? Абе, коя е тази риба, бе? Ив ми се падна от Мифик звездичка, когато играх с един приятел и много се кефи. Аз Ив изобщо не я играя. Кой приятел? Алекс бе. Така. Сега. Само да ти кажа, че половината хора, които гледат, го познават. Откъде знаеш? Защото знам горе-долу кои гледат. Добре. Ама има пък някои, които не знам. Ще играем на друго. Някои не ги познавам. Ще играем на Hot Zone. Ще изберем. Абе, това са ботове ли, бе? Може да игра с Оприма. Да. Не, жеч! Що бе на 23 ранг? Ще играя с Рос. Аз се бегам, защото тук там... Знаеш какво, няма да говоря, само ако искаш някаква помощ, тогава ми казваш. И аз ще гледам да ти помогна. Скоро трябва да приключиш. Не с играта, може да споделиш с играта, ама с видеото трябва. Защото на хората няма да иска половин час да гледат... Слабак от мен. Да, някакъв, който не знае какви са имената на героите. Как че да знам, научих ги. Не се съмнявам. Обаче, убих ли? Не споменава имена, защото на никой не трябва. Между другото, но въобще не искам да се чува звука от играта, защото малко ме е страх. Да не ми такова тъканта. С това видео колко лайка искаш да събере? Това видео ако събере 10 лайка, не знам какво ще стане. Не, 5 лайка. Добре, 5 лайка. Ако това видео събере 5 лайка, искаш ли ако това видео събере 5 лайка да те снимам как играеш на Fortnite? Добре. Ако това видео събере
от 5 до 10 лайка ще снимаме... Не, от 5 нагоре ако събере, или пък... Да, от 5 нагоре ако събере лайкове, не, също ще направим втора част как ти играеш. Или пък някой друг мой приятел. Или може да снимаме Оги как играе на Fortnite, защото... Или може мен да ме снима как играе на Fortnite. Защото аз на Fortnite съм горе-долу добър. Имам един приятел, Виктор, който ми се подиграва постоянно, че съм слабак. Не питайте защо. Може да играя с Dynamite. На кой ми е? На 20. Ей, ще играя с Dynamite. На какво да играя? Добре, аз не съм направил нито един кил ехо. Не. Не. Това е последната игра. Еми няма да играя с Dynamite, ще играя с Чарли. Пак? Да, Чарли ме кефи. Мога да ти я дигна на 10-ти ранг. Ако искаш. Много искам да изгарам от джума. Що ми казваш? Много... Да, едно на нокаут ще играем с Чарли. Абе, Виктор, знае ли ми за канала? Да, знаете. Ей! Защо на целия китайски народ трябва да кажеш, а само на Виктор не трябва да кажа? Защото Виктор е гнусен. Добре. Но той нали знаеш, че ти гледа видеята, бе? Не ми ги гледа. Кой нормален ще иска... Тоест, кой ще иска да гледа моите видеа? Обясни. Ими ти имаш Добре, цели... Ти колко такова имаш? 16. Цели 16 човека, включително и аз те гледаме. Ти знаеш, че аз съм се абонирал за тебе от 3 устройства. Не трябваше това да го казваш. Малко е, добре. Въпросът е, че от един акаунт и не се брои. Ако бяха различни акаунти, щеше. Така че не мамиш. Добре, да хора не си мислят, че мама. Аз не мама с моите последователи. Добре, ще играм още една игра с Чарли. Отис ни Това е последна игра. Добре, хора, последна игра, въпреки че още искам да играя. Ще играеш, ама... Аз мога да играя, ама може ли пак да дрънкам? Добре. Само да ми кажеш как да го изключа. Чакай, стой, още да го изключиш, като си слушаш играта тогава. Да, добре. след Пак това с пак Нани може да ще играя. Защо Нани е толкова опнат герой? Убиха ме. Не, убиха ме! Защо ме убиха? Аз как имам един кил. Добре, да кажеш нещо на хората. Еми, хора, това беше от мен. Чакай, още не е. Още играем на много камо. Трябва да спечелим 2 пъти и тая... Как се казваше? Манди да... Добре. Печелим един път. Сега, хора, само ако спечелим в момента... Не знам какво. Просто ще спечелим. Гошо няма. Мале, Шели няма. Добре, печелим. А ти чуваш ли звуците? Къде не? Да, бе, чувам ги. Добре. Хора, това беше от мен. И от Оги казва чао. Чао, хора, и ако искате още такива видеа, абонирайте се за канала и... Да, и това е. Сега... Чао. Какво направихме? Пак чао. Пак чао.